Скъпи брати и сестри, апостол Павел пише на ефесяните и на всички нас. На всички нас, които някога бяхме далеч, но сега сме близо. Някога бяхме чужди на обещанието, а сега сме негови наследници. Нещо повече. Бяхме странници и чужденци, но вече сме съградени в едно духовно здание, чиято основа са апостолите и пророците, а нашият Господ Исус Христос е крайъгълен камък. Бяхме чужденци, а сега сме синове и дъщери. Как е възможно това? Всичко това е възможно, защото Бог благоволи да построи дом за себе си, вътре в нас и заедно с нас. Бог не благоволи да обитава в кедров дом, нито дом построен от най-чудесни бялани камъни и украсен с най-скъпите притежания на човешките чада. Бог благоволи да направи обиталище в човека. Бог благоволи в него да намери своята почивка. Защото всички ние заедно сме част от този дом. Защото всички ние заедно сме част от тялото на нашия Господ. Не случайно Бог каза на цар Давид: когато се изпълни дните ти и легнеш при бащите си, аз ще издигна потомъка си след теб, който ще излезе от тялото ти и ще утвърди царството ми, и той е който ще построи дом за името му, и аз ще утвърдя престола на неговото царство до века. И ако тези думи съвсем непосредствено се отнасяха до цар Соломон, който наистина излезе като потомък от Давид и изгради храм на Господа, в пълнота тези думи намират своето осъществяване в нашия Господ Исус Христос, който наистина е Давидов потомък и който наистина построи дом за името на Господа. Дом, в който Бог благоволи да намери своята истинска почивка. Защото от самото начало, още след грехопадението, Бог не престава да се грижи за човека и по всички възможни начини да го уверява, че именно в човека, в покорното, чисто и отзивчиво човешко сърце, Бог иска да намери истинската почивка за самия себе си. Той не търси почивка просто сред хора, които са готови да му се покорят поради страх. Той не търси почивка просто сред хора, които треперейки ще следват неговата воля, защото се боят от ужаса на изтреблението, от ужаса на божественото отмъщение. Не. Бог благоволява да намери почивка за себе си и дом за себе си сред човеци, които откликват с любов на неговия призив, които са готови с любов да ходят заедно с него и да участват в преобразяването на света, който толкова жестоко е покварен от нашата човешка дейност, от нашите човешки решения, от упражняването на нашата човешка свобода. Бог желая да намери дом за себе си сред нас и да съгради този дом заедно с нас. Затова и в посланието към Ефесяните се казва, че всички ние се вграждаме в
в този дом, но като живи камъни. Това е думът, в който плод благоволява. И друг път сме говорили за иначе изрядното желание на цар Давид да настани Господния ковчег в дом, който е по-добър от дома, в който царят обитава. Царят се настани в своя дом, след като Бог го беше избавил от всичките му врагове, след като той се възцари като цар над целия Израил и можеше да помисли за себе си. Тогава царят си каза, време е да настани в подобаващ дом и моя Бог. Пак казвам, едно само по себе си абсолютно изрядно желание. Но Бог не пожела да приеме това предложение. Бог не оцени това предложение като израз на почитание и преклонение от страна на Давид. Бог, позволете ми тази малка спекулация в границите на разумното, не пожела да позволи цар Давид да си мисли, че може да бъде обитомен Богът на Израил. Да бъде затворен просто в един красив дом, за да бъде неговото присъствие и великолепието на неговия храм, перлата в короната на Израилевия цар. Бог не се съгласи на това. Този Бог, който беше Господ на Израилевите воинства, този Бог, който ходеше заедно с народа на Израил, този Бог, който беше Бог на движението, не пожела да бъде настанен в подобен дом, не позволи на цар Давид във времето на неговото спокойствие, благоденствие, във времето, в което той се почувства наистина доволен от всичко, което Господ му беше дал. Не позволи, казвам, на този цар в това време да си помисли дори за миг, че Богът на Израил, пак казвам, може да бъде някакси обитомен, някакси въдворен в дом, който е създаден и изграден от човешки ръце. И това за нас е едно много важно предупреждение, защото всички ние в своите си представи се опитваме да поставим Бога по един подобен начин, на едно определено място, което ние сме му отредили, на една добре преметена и почистена част от нашето вътрешно естество, в което ние му позволяваме да живее, запазвайки всичко останало за себе си. Бог, който може да бъде предсказуем, Бог, към когото можем да се обръщаме тогава, когато си искаме. Бог, когато можем да посещаваме тогава, когато е отреденото за това време за поклонение и почитание. Бог, който няма, видите ли, никакъв друг шанс, освен да отвърне на нашите молитви тогава, когато ние принасяме към Него. Но отреждайки му едно такова място, ние всъщност не отреждаме място на Бога, на собствените си неверни, на собствените си сиромашки представи за Бога. Защото Бог, който изпълва небето и земята, Бог, който е сътворил всичко, Бог, който не може да бъде задържан или вместен, в което да е място, но изпълва със своето преобразяващо присъствие всяко кътче на сътворения свят и превъзхожда този свят. Този Бог желая да обитава навсякъде. Този Бог желая да изпълва именно всяко кътче на нашето вътрешно естество. И обърнете внимание, този Бог не желая да дели с никого другиго първенството за любовта на нашите сърца. В Стария Завет е казано, а и в Новия това е потвърдено по много и различни начини. Израилю, твоя Бог е Бог ревнив. Ние сме свикнали да говорим за ревността по един отрицателен начин. Но дори от собствения си човешки опит можем да кажем, че ревност съществува там и единствено там, където има любов. Ревност съществува там, където има посвещение на другия,
където твоята мисъл, твоето желание, цялото ти естество иска доброто и благополучието на другия. Там, където не можеш да бъдеш безразличен, когато някой решава да погуби собствения си живот, упражнявайки свободата си. Ние казваме, да, но в такива случаи не е възможно да задържиш човека, който си отива или който прави безразсъдни решения, който върши срещу самия себе си престъпление, щетите на които не може да понесе. Да, това е така. И Бог не върши това, Той не ограничава и не задържа човека пряко неговата воля, но не престава да бъде Бог, който обича и поради тази причина, Бог, който до завист ревнува за духа, който е вложил в човешките чеда. Нашият Бог е Бог ревнив. В опита си да опишем неговата отвъдност, неговото превъзходство по отношение на всичко сътворено, доста често ние казваме, не си мислете, че Бог притежава чувства или емоции, като нашите чувства или емоции. Когато някъде в писанието четем за подобни проявления, тогава ние говорим за антропоморфизъм, опит по един разбираем начин Бога да бъде представен като човек, за да можем с нашите скромни възможности, познавателни и разсъдъчни възможности да проумеем какъв е Богът, който ни се описва. Но в антропоморфизмите, в техния подбор, във всички тези средства, които трябва да ни представят Бога, няма също нищо случайно. Този, който сам е любов, в същото време е Бог, който държи на този, когото обича. Бог, който никога не се отказва. Бог, който непрекъснато търси, непрекъснато пресреща, непрекъснато застига човека и му напомня какъв всъщност той е призван да бъде. Какви всъщност ние сме призвани да бъдем? Ние всички с вас. Призвани сме да бъдем обиталища на Божия Дух. Призвани сме благодарение на жертвата на Христос, на Неговото въплъщение и на победата над смъртта, да бъдем именно Божия храм. Храмове, в които Господ, нашия Бог, намира своята почивка. И затова апостол Павел наставлява толкова последователно християните в първи век. Не си мислете, че тялото е нищо. Не пренебрегвайте грижата за тялото и за неговата чистота. Не подценявайте начина, по който се държите в собствените си тела, защото, казва той, телата ви, вие самите, вие във вашата цялост сте храмове на Божия Дух. Мястото, в което Бог намира своята почивка, мястото, което Бог е определил да бъде Негов храм от преди сътворението на света. Защото всички скини, храмове и всеки образ на храм, на истински храм, създаден от човешка ръка, е предобраз на истинския Божи храм. Храм, който ние не можем да направим. Храм, който Бог сам трябва да направи с нас и вътре в нас. Храм, който непрекъснато расте и се утвърждава чрез непрестанното съучастие с Христос, който е главата на тялото, около чиято трапеза ние заставаме във всеки неделен ден. Днес да повторим един ритуал, който според мнозина методисти в България, чрез повторението си губил своето значение, а за да покажем, че съпричастността ни с Христос, с Неговото тяло и кръв е единствения начин, чрез който ние можем да растем, да бъдем утвърдени и да останем вградени в това здание, на което краъгълен камък
не е някой от нас, не е никой човек, но сам Господ Исус Христос, нашият Спасител, който благоволи да ни нарече своя приятел. Господ да ни благослови. Amen.